това видео разглеждаме интригуващата възможност за храни, които могат да ви помогнат да се изправите. Ерекцията е свързана с притока на кръв, и ако забелязвате промени, това може да е сигнал за по-дълбок проблем. Рисковите фактори са диабет, високо кръвно налягане и затлъстяване. Изборът на хранителен режим, натоварен с добавени захари, и преработените храни допринасят за тези състояния. Избягването на храни, които допринасят за сърдечни заболявания, може да повлияе положително на притока на кръв, като потенциално подобри шансовете ви за оптимална ерекция. Хранителни вещества като фолиева киселина и L-аргинин могат да подобрят притока на кръв и да засилят ерекцията. Богатите на лицопен домати могат да понижат риска от сърдечно-съдови заболявания и да допринесат за по-добро сексуално здраве. Разкрийте потенциала на богатите на фолиева киселина храни като аспержи и спанак. Повишаването на нивата на фолиева киселина може да повлияе положително на еректилната функция. Чушките, съдържащи капсаицин, имат своя потенциал да подобрят еректилната функция. Потенциалните афродизиачни качества на омега-3 масните киселини и въздействието на цинка могат да повишат нивата на тестостерона. Ядките, кафето и тъмният шоколад могат да подпомогнат сексуалната функция. Освен хранителните продукти и диетите, решаваща роля играят и навиците на живот. От намаляване на стреса до редовни физически упражнения, хидратация, ограничаване на алкохола. Приемането на балансирана диета и положителните промени в начина на живот могат да намалят риска от състояния, свързани с еректилна дисфункция.